Кинофенове, това е моето ревю на третия сезон на тази супер яка успешна анимация, който изгледах, продуцирана от Amazon и базирана на комикси. И да не забравим и актьорите, които се дават гласа именно в трите сезона, а именно Стивън Ян, който звучава младия Марк, а.к.а. Непобедим, Марк Хамил, Джилиан Джейкъбс, който звучава Ив, Сет Роган, Закари Квинто, Уолтън Гогинс, Майкъл Къдлиц, Джейсън Манцукаш, Хари Пейтън и Махершала Али, а именно Непобедим. Жанра, под който свои сериалчето е приключенска анимация, екшън, драма. Времетранието на самия сериал са общо 8 епизода, между 40 и 50 минути на епизод, а в Rotten Tomatoes са му дали високите 93% гледаемост от публиката. Нека да разкажа за действието на третия сезон. Ив и Непобедим имат повече от просто любовен интерес. Тя създава смъртоносните конструкции, с които е известна, за да прибива мъже наоколо, и след това се задълбочава в науката за силата си да извършва смайващи постижения, като увеличаване на плътността на въздуха, за да го забави, или преобразуване на нейните конструкции във вода, за да ги дезориентира. Въпреки това, Conquest чупи краката на Марк и въпреки използването на куп трикове, включително невероятен розов чук, с който Харли Квин би се гордяла, Вилтромитът шокиращо удря челюстта на Ив и я пронизва в стомаха. Изпълнен с ярост, Марк унищожава кибернетиката на Conquest, но въпреки всичко и малката им победа, сега трябва да се подготвят за голямата битка, която предстои. Кинофенове, това наистина е един от най-добре направените анимационни сериали. Имаше толкова много интересни моменти и начина на изразяване на всеки герой, който му придаваха нужната дълбочина. Наистина мога да кажа, че такова нещо не съм виждал нито при Марвел, нито при DC сериалите. За мен Непобедим остава изключително в сравнение с всичко останало в канона на супергероите. Особено в наши дни, но неговият текст и драма са по-силни, когато се измерват според стандартите на сезон 1 и 2. Що се отнася до адаптациите на комикси, не можете да сбъркате с тази надежна и вярна на източника поредица. С солидни герои и увлекателно приключение, това е устойчиво шоу, което ще измине разстоянието за всеки любител на комиксите и приключенията с супергерои. Сериалът продължава да разказва много човешки истории за Марк и супергероите от пазителите, подчертавайки основните сюжетни линии на сезона, като същевременно запазва други истории, които се готвят с много добър състав от гласове на знаменитости. Непобедим се установи в добър каданс, като отдели достатъчно време за развитие на героите си в по-тихи моменти и второстепенни сюжетни линии, като същевременно избира местата си, за да се съсредоточи върху задвижването на големите сюжетни линии. Със всеки сезон продължава да доказва, че като анимация, че както анимацията, така и жанрът на супергероите са способни да ни дадат истории, които са наравно с всяка друга медия, благодарение на балансирана комбинация от лично развитие, екшън, хумор и човешки истории. Този сезон виждаме много психически борби и герои, които мислят за бъдещето си. Нещата стават дълбоки и тежки, но все още има няколко епични сблъсъци. Въпреки че този сезон може да не включва толкова много бомбастични декорации, колкото в предишните сезони, той разменя тези моменти за по-дълбоко развитие на характера и основите за четвърти сезон. Въпреки всичко, третия сезон, оценката, който ще му дам, ще бъде 9 от 10. Силен анимационен сериал, препоръчвам на всеки един от вас. Ако се е чудил дали да гледат трите сезона, да гледайте, няма да съжалявате, нямат нищо общо с Марвел и DC.